Момичета, имам един въпрос към вас. Получавате ли всичко, което искате от мъжа си, до себе си, от приятеля си, от бащата на децата ви? Получавате ли грижата, любовта, всичко това, за което мечтаете? Какво искате? Какво се откроява във всяка една консултация, един и същи, всеки един ден, във всяка една жена? Ниската самооценка към себе си, погрешните утвърждения за мъжа и за отношенията и за самата себе си, ниско самочувствие, държание към себе си като на жертва, като на света, нищо не зависи от мен. Мъжа нещо е направил, как да го накарам сега той да направи еди какво си? Как да го накарам да ми обръща повече внимание? Как да го накарам да ми прави подаръци, дори и да ми подарява цветя? Как да го накарам да говорим заедно за моите проблеми? Как да го накарам да се вслуша в това, което аз на него му казвам? Че чувствам в момента, че съм обидена, как да го накарам да ми пука, защото иначе живота ми няма да има смисъл, ако той е в лошо настроение. И моето настроение, качеството на моя живот зависи изцяло от него. Такова е случвало ли се? Колко много жени има, които след раздяла години наред не могат да се възстановят. Реално. Не могат да започнат друга връзка. Не могат да спрат да мислят за бившия. Готови са на всичко, след като вече всичко са направили за него и той ги е блокирал и е прекъснал връзката и отношенията. И след 6 месеца се жени за някой, който е срещнал преди 3 месеца. Първата ми препоръка, която можеш да направиш, сядаш, париш един лист, самотяваш се и пишеш какво искам от един мъж до себе си, какво искам в тези отношения. Сядаш и мислиш дълбоко размисъл със себе си. Ето моята тетрадка тук. Сядаш и мислиш за какво са ми отношения на мен. За какво ми е мъж на мен. След това пишеш поне 1-2 страници по тази точка. След това пишеш кои са моите ценности. Какви ценности търся в мъжа. С какво няма да правя компромис. С какво бих могла да направя компромис. И с какво категорично няма да правя, дори да го обичам, дори да имам и деца и семейство, категорично няма да приемам изневери, примерно. Няма да приемам прекрачване на моите граници и така нататък. Дълъг списък, поне 10 неща. Пишеш една инструкция за себе си. Аз съм човек, който обича, примерно, предимно свободата си, преди всичко. Иска да има мъж до себе си, който й дава криле, да се развива, не да бъде слугиня или да постави мъжа на мястото на центъра на нейната вселена и всичко да се върти около него. Край. Той е. Целият свят започва и завършва с него и с неговото настроение. Осъзнавам, че много, много жени изобщо не се познават. Не знам коя съм без него. И когато започна да ги питам нещо за тях, всичко в крайна сметка опира до мъжа. Изречението завършва за него. Въпросът завършва с него. Ама той ще се промени ли, ще ми обръща ли повече внимание?
Как мислиш, ако ти 20 години си показвала, че няма нужда да ти обръщам внимание, ти си ми давала всичките услуги безплатно. Аз съм получила от тебе всичките услуги, готвила си, чистила си, правила си секс с мене, дори да нямаме брак. Ти си извършвала всички услуги на една съпруга без статута на съпруга. За какво да ценя? И ти мъж цени вложенията си в една жена. Не само финансови, а време, енергия, грижи, труд, сигурност, всичко, което дава, строи, прави. Той това цени. При него всичко е логически, материално, изчислено, погледнато. Да, и винаги има изключения. 0,5%. За какво да те цени, след като години наред ти се държала като изтривалка? И си търпяла, и си преглъщала. И си му позволявала да ти прекрачва границите. Да става на неговата. Докато твоите желания и нужди, къде са? Не идва ред за тях. Позната ли ти е? Напиши долу в коментарите. Нека да видим. Кой ще си признае? Колко компромиси е правила за отсрещната страна и какво е получавала? Получавала ли същото насреща? Защото говорим в момента за отношенията 50-50, нали? Много е модерно, 50 на 50. Окей. Нека да погледнем емоционално, психически. Да не говорим тук, че изобщо не може да става въпрос за 50 на 50, след като мъжа не може да ражда. Ако аз родя едно дете, ти ще родиш ли друго? Тогава разбирам 50 на 50. Ако твоето тяло се промени, ако ти пуснеш целулит навсякъде от бременността, ако ти кърмиш, тогава разбирам 50 на 50. Не сте еднополови двойки. Нали? Добре, сравняваме с едно време баба ти да не е живяла така. Не, обаче мой дядо и построи къща. Първо по-малка, след това и построи по-голяма. Построи обор за животните, правиш всички ремонти в къщи, построи си отделно канцелария, където да работи и да изкарва пари, купи кола, дори построи гараж за нея и постоянно вършиш нещо, оправиш се с проблемите. Баба беше тази, която готви и се грижи за градината. Как изобщо може да се сравнява с това? Колко мъже сега, 2026 година, биха построили дом за жена си и за семейството си? Строят за себе си. И после трябва да дойде някоя, която да плаща сметките, да ходи на работа и да гледа децата. Иначе е меркантилна кучка. Нали така?